Това е Делници, предаване на телевизия Евроком. Продължаваме от нашето студио, но тук при нас вече е господин Стойко Танков. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Председател на областния съвет на БСП в Бургас, член на изпълнителното бюро на БСП и то съвсем отскоро. Преди около месец и половина-два ви избраха. Да. Идвате всеки вторник на заседание на изпълнителното бюро. Преди малко прочетох, че вече Демократична България търси 12 000, които да следят изборния процес и броенето на бюлетините и вписването в списъците. БСП вече мисли ли по този въпрос? Да, ние имаме изградена система за подбор на нашите членове в секционните избирателни комисии. Даже в Бургас миналото лято успяхме да обучим над 500 човека реално. И така, че имаме готовност с един значителен кръг от наши членове и симпатизанти, които да подготвени да участват в парламентарните избори. А този избор, който направихте за председател на БСП, помогна ли ви като все пак подготовка? Да. Избора за председател на преки избор беше едно така значително събитие в нашата партия. Като че ли за първи път се проведе? За първи път и протече при една висока така активност от членовете. Mm-hmm. Бургас активността беше около 65%. И най-важното е, че без абсолютно никакви нарушения на изборния процес, което е показателно за политическата грамотност и изборна грамотност на нашите членове и симпатизанти. Все пак Нинова спечели убедително вота, госпожа Корнелия Нинова. Но имаше ли напрежение в Бургас? Защото видяхме, че веднага след като тя бе избрана, преизбрана за председател на Българската социалистическа партия, веднага ваши колеги напуснаха парламентарната група на БСП. Как се коментира това в членовете на вашата партия в Бургас? Един от напусналите беше член, беше народен представител от Бургас, Димитър Стоянов. Посрещна се това действие с много негативно, с значителна реакция, още повече, че господин Стоянов беше и председател на Общинския съвет на БСП. Да. И е много учудващо за всички членове стана факта, че той изрази позиция за несъгласие, след като години наред е управлявал бургаската организация. Как той обяснява това? Защото това е промяна, която все пак в една такава партия със столетна история тези неща не са се случвали скоро. Трудно ми е да съдя по аргументите, които бяха изложени от негова страна за напускане на партията, но той още преди избора беше заявил, че работи за кандидатурата на Красимир Янков и това беше логичен ход, нали? Да. След като напусна Красимир Янков. Но аз мисля, че тяхното напускане е плод на външни фактори, които работеха и през цялата кампания против Корнелия Нинова. Дали според вас те ще успеят в предстоящата кампания, защото напоследък даже не ги чуваме много? Не, мисля, че нямат никакъв шанс. Хората са, особено социалисти, са крайно разочаровани от това действие на тези народни представители и още повече, че те не напуснаха и парламент. Защото имаше декларация на областния съвет на БСП Бургас по този повод, че след като не споделят политиката на партията, да напуснат и парламента, защото са влезли с тази платформа. Това според мен е един пропуск в законодателството, защото в край на краища, ако аз бъда избран от листата на една партия, независимо коя ще бъда, тя и я напусна, аз трябва да напусна тогава и парламента, защото аз вече не представлявам тази партия, аз съм избран с такава тази законодателна дали промяна. Дали е ГЕРБ, дали е БСП, дали е ДПС, няма значение, да. Такава законодателна промяна е необходима, защото се изкривява изборния процес и отговорността на депутата пред неговите избиратели. Добре, все пак вие сте съвсем нов на това място. Какво предвиждате? Как ще мотивирате хората от Бургаския регион да гласуват за вашата партия в предстоящите избори, които никой не знае кога ще бъдат? Да. Могат да ни изненадат много. Вижте, първо в
партията и в организацията, във всички организации на Бургаска област има нагласа, имаше нагласа за предсрочни избори. Бургас, голяма част от нашите членови симпатизанти подкрепиха протестите. И очакванията беше, бяха, нали, правителството да си подаде оставка. Имаше много хора от Бургас тук на протестите. Да. Идваха, да. И, така че нагласата на нашите членови симпатизанти е с колкото се може по-бързи избори. Коронавирус. Да. Сега искам да ви попитам нещо, което много коментирахме напоследък заедно с ваши колеги и представители на други политически партии. Става въпрос за тази водна криза в Бургас. Какво всъщност се оказа? Защото сега като че ли нищо не се говори за това. Вие сте там. Ами вижте, той министъра на околната среда така най-ясно каза какъв е проблема. Да. И го изрази публично и се видя, че това е така едно безхаберие на управляващите по отношение водните проблеми на Бургас. Между другото, 84-та година имаше подобна водна криза. В много тежко състояние беше града. Сега тези действия за включване на допълнителните язовири към водоснабдяването на Бургас се предприеха твърде късно, според мен. Има необходимост. Има ли вероятност да има проблеми с водоснабдяването? Ами ако не се вземат мерки, такива каквито сега ги оповести правителството, между прочим, по идея на нашите общински съветници в Бургас, се проведе тази среща в Бургаска област с участието на министъра, с участието на директора на ВИК дружеството и бяха обсъдени възможните действия за решаването на този проблем. В края на краищата трябваше да бъде обявено и бедствено положение в, мисля, в две села накрая се оказа, за да могат да се избегнат обществените поръчки. Да. Тук не ви ли така навежда на мисълта, че може нещо да бъде изкривено? Ами навеждам, и това е по схемата, по която действа, нали, правителството, както и с автомагистрали, държавната фирма, така и с военните поръчки. Заобикалят се обществените поръчки под формата на защита на националната сигурност, бедствено положение и всякакви форми да се заобиколи тържната процедура. В края има и нещо друго, което е много важно за нас. Как общината в Бургас, защото вие явно следите тези неща, се организира и се справя с мерките за борба срещу коронавируса. Има ли нещо, което ви притеснява? Ситуацията в Бургас е една от най-тежките в страната. Защо? В борбата с коронавируса. Имаме най-много заболели. Аз го отдавам преди всичко на липсата на добра стиковка в системата на здравеопазване. Да. Бургаската болница от години има проблеми с качеството на здравното обслужване, но сега най-така ярко пролича този факт. И втория проблем, според мен, той е не само за Бургас, но и по-глобален е, че не се отделиха болници само за COVID пациенти. Вие гледахте ли един тъжен репортаж на BTV за болницата в Радунци? Каква база е била? Как на никой не му мина през главата, че там за тези месеци можеше да се направи една болница, която да приема всички коронавирусни болни и да бъдат отделени, да не са с... Да. Ами няма смисъл да ходят до Радунци. Тя беше в тежко състояние. Аз я гледах по телевизията. В Малко Търново болницата е с подобен тип характер за белодробни заболявания. С голям капацитет, стои празна в момента, оборудвана е и никой не се сети от областна управа, от община Бургас да използва тази болница, която с много малко така субсидии от държавата можеше да влезе в... Може би се подготвят за изборите, не са обърнали внимание, да. Имаше много такива възможности, когато можеше да се раздели пациентите с COVID-заразата от останалите и да не се замърсява средата.
Все пак, когато говорим за Бургас, ние свързваме вашият регион и с туристическата индустрия. Да. Как се отрази тази пандемия на курортите, защото това са най-известните български курорти, заедно с Албена и Северното Черноморие. Ами всъщност ситуацията е различна в Северното Черноморие, имам предвид на Бургаска област Слънчев бряг и Южното. Mm-hmm. В Слънчев бряг една трета от хотелите изобщо не отвориха този сезон. Така е, и да. Туризма на практика в Слънчев, комплекс Слънчев бряг се провали. Докато на юг, нали, от Бургас, Приморско, Созопол, Царево, общо взето по-малките хотели бяха пълни, особено август месец, и там сезона протече на така, не се отрази съществено. Но за Слънчев бряг те беше катастрофално. Има една хубава новина. Днес министърът на здравеопазването раздаде 20 линейки, една от които отива за спешна помощ в град Бургас. Това е хубаво. Нека да имате една по-модерна такава линейка. Вие все пак сте областен представител на БСП. Все пак трябва да чуем как работят и общинските организации на БСП в Бургаска област. Да. Да. Те не са малко? Да, имаме 13 общини, 13 общински организации. В момента усилията на всички са насочени към приемане на бюджетите в общините. Ние си имаме собствена изградена позиция във всяка една община. Имаме предложения за благоустрояване на населените места, за други проблеми, за решаване на COVID-кризата, особено освобождаване от найеми на затворените заведения. Така че в момента усилията са насочени на първо място към бюджетите, на второ подготовката за парламентарните избори в БСП в цялата страна, включително и в Бургас. След нова година започва процеса за номинация на кандидатите за народни представители в тази сложна обстановка, пандемична. Днес на изпълнително бюро приехме и правила как в тази обстановка да се осъществят нашите традиционни номинации на кандидатите, на основните партийни организации, на общинските конференции. Така че натам са насочени усилията ни в подготовката. Понеже говорим за вашият регион, прочетох една доста обезпокоителна новина, че общината на Малко Търново продава на търг възрожденски къщи, които са паметници на културата. И не само паметници, но и част от голямото културно наследство. Дали ще се позволи това нещо, тъй като напоследък много такива къщи се превърнаха в, знаете какво, ресторанти, барове и така нататък. Това е твърде трагично за една такава община, възрожденска, както е Малко Търново. За да тежкото състояние финансово, до там го докараха, нали, управлението, че да посегнат и на това историческо наследство, което ние категорично възразихме на заседанието на Общинския съвет, чрез нашите съветници. Аз смятам, че и хората в по-малките градове имат нужда не само от запазване на културното наследство и по-добра грижа. Как е уреден въпроса с здравеопазването? Какви са вашите забележки към ръководството на града? Тъй като много ваши колеги, които идват тук, са доста обезпокоени, особено за по-малките населени места, където няма и транспорт. Знаете, че беше поета преди тази COVID-криза една линия за закриване на общинските болници. Да. Проблеми с здравеопазването имаше и в Поморие, в Айтос, в Средец болниците, останаха без финансиране. И всъщност тази криза показа, че има голяма нужда от общинските болници и трябва да се наблегне на тяхното оцеляване. И пътя към това оцеляване е примахването на болниците, примахване на статута на търговски дружества. Явно здравеопазването не е търговия и това се отразява и на
общо взето на съществуването на тези болници. Вижда се, че в такива пандемични ситуации има нужда от инфекционисти, от анестезиолози, които бяха пренебрегвани, тъй като търговията определяше кой сектор на здравеопазването да се развива. Аз срещу автогара Юг прочетох също, че е започнала в Бургас реставрация на стара сграда. Каква е тя, знаете ли? Да, има стари сгради, но... 120 годишна е била. Да, но не знам точно с какво е свързана. Ще ви подведа. Да, сега, какви мерки взема общината в Бургас за подпомагане на частния бизнес в тази сериозна ситуация на локдаун? Според вас има ли нещо, което може да се направи още? Разбира се, че има. Единственото, което така приеха общинските съветници и нашите съветници подкрепиха това действие на общината, е да освободят за известен период от найеми, които наемателите на общински имоти. За съжаление, трагично изглежда главната улица на Бургас, Александровска, в момента. Много затворени магазини, изпразнени, което говори за, как да кажа, за усложняване на икономическата ситуация в града. Не само това. Това говори освен за безработица и за много хора, които едва ще преживяват. Да, да. Сложна е. Много е тежка ситуацията и би следвало общината да помисли по какъв начин да бъдат компенсирани загубите на... А вие мислите ли по някакъв начин да подпомагате членове на БСП, които са на пределна възраст, които са самотни, които нямат възможност да се грижат за себе си? Ами в предния март месец и април, да, когато беше затворена страната, ние подпомогнахме най-слаби, най-така тежко състояние, които са нашите членове и симпатизанти, с пакети от храна. Това го направиха в община Бургас и в Малко Търново. Сега търсим начини как да подпомогнем и в другите общини. Смятам, че след Нова година... Тъжно ще бъде тази година и Коледа, и Нова година. Обичайните фойерверки, може би пак ще ги има, но хората ще си стоят по къщите. И как е настроението в Бургас и региона? Защото наистина това изолиране толкова дълго време... Общо взето цари страх в хората. Затворени в тесен семейен кръг. Няма да има официалните тържества, които ежегодно се провеждат. Явно на дневен ред е оцеляването от кризата. Един друг въпрос. Може би сте го обсъждали, когато се събирате в изпълнителното бюро на БСП. Има ли възможни партии или сдружения, с които вие може да се коалирате след изборите, защото в парламента трябва едно солидно мнозинство, което наистина да изведе държавата в други коловози да я вкара. Ами въпроса с коалициите ще го обсъждаме след изборите. Сега преди изборите е много по-важно да се създаде един пакт, бих казал, и БСП е готова да участва, за честни избори. Да се винаги го правим. Даже имаше сдружение за честни избори. Да, имаше такова сдружение, но обстановката е такава, нали, особено след последните избори с подправките на протоколи и с други така действия, които говорят, че се манипулират изборните резултати. Е необходимо такова взаимодействие, за да може резултатите от изборите да съответстват на обществените нагласи. А реално ли е това, което казват и вашите ръководители, че е възможно на следващите избори БСП да се превърне в водеща политическа сила и да бъде така да спечели изборите, с две думи? Ами аз съм убеден, че това ще се случи. Стига да бъдат честни изборите. Да. Обществените нагласи
са в тази посока. БСП има готовност, има разработена програма, подготвени хора, за да покаже едни добри резултати на парламентарните избори. Да, защото някои политици ще изгубят изборите, ако са през март, защото ние друга дата нямаме. Но то времето напредна. Вече можем да кажем, че сме януари. Хората излизат в ваканции. Има много малко време. Дали технически ще можете да се подготвите? Говоря за Бургас, не за страната. За Бургас технически няма да има проблеми в подготовката. Това не са ни първите избори. Нали, много години провеждаме. Имаме си подготвени. Целият процес е насочен към 28 март. Ако вече президента посочи друга дата, това ще още повече се даде възможност да се... Не е казал още, всички очакват, поне до края на годината би трябвало да излезе с своето решение. Крайният срок е 26 януари. Е да, 26 януари, но в тази ситуация, в която се намираме, би трябвало наистина много по-рано. Дали ще бъде на 26 януари или на 26 декември, това какво да. Спестява? Нищо. Само още да си говорим един месец, кога ще бъдат, дали ще бъдат, дали няма да бъдат. Тази година предстоят и още едни избори, знаете, за президент на Република България. Тези дни президента заяви, че няма да търси подкрепа на политически партии, обаче вие бихте ли го подкрепили? Вашето лично мнение, да. Моето лично мнение е, че този въпрос трябва да го решаваме след парламентарните избори. На този етап няма причина той да не бъде подкрепен, стига да се кандидатира. Той още не е заявил дали ще се кандидатира за втори мандат. Е, това според мен беше заявка, след като каза, че ако реши да се кандидатира, няма да търси подкрепа на политически партии. Имам предвид, че под условие го поставя въпрос. Не би ли трябвало според вас да се изработят вече и това да е дело на следващия парламент, ако вие влезете вътре, в парламента да се изработят едни специални фондове, които да бъдат неприкосновени, за да подпомагат гражданите в подобни кризисни ситуации. Вие виждате какво става. Безплатни тестове, но след това човек отива в болницата и там става страшно. Да. Аз не знам дали в парламента тези фондове трябва да се направят, но към правителството... Трябва да се вземе решение. За решение, да. Има нужда от такива фондове, още повече, че в крайна сметка в страната 2008 година е разработен един план за действие покрай птичия грип в пандемия. И в този подробен план, в този план подробно са описани всички действия на правителството, включително и как се финансират действието в пандемиите. Сегашното управление се скри зад националния оперативен щаб и на практика пренебрегна нещо, което ние го разглеждахме на изпълнително бюро. То е било посрещнато 2008 година в Съединените щати като един от много добре разработен проект, но на практика в момента правителството не се ползва от него. Ама ние вече трябва да имаме и няколко варианта. Може би оптимистичен, песимистичен вариант, защото господин Танков... Аз си представям и нещо друго. Има много болни от коронавирус. Хора, които са си по домовете карантинирани. Да. Има такива, които са в болници. Има хора, които са в такова тежко състояние, че те не могат да упражнят своя вот. Как ще се организира? Казаха, че няма да има подвижни урни. Какво става с тези хора, които са под карантина? Те не могат да излязат от къщи. Да гласуват. Да. Коментирахме го този въпрос с нашите членове в Централната избирателна комисия и да се надявам след нова година в парламента да се потърси решение на този въпрос, защото на практика ще бъдат лишени хора с право на избирателен глас, което е нарушение. Могат да се потърсят различни варианти, и те трябва да бъдат използвани, за да се реши този проблем. Съгласен съм, че е проблем.
Как коментирате една новина на Deutsche Welle, че самолети, ресторанти и хотели ще влизат само вакцинирани? Това добре ли е според вас, при положение, че ваксината е доброволна? Мисля, че не е добре. Още повече ще се търсят такива средства, силови средства да се вакцинират хората. На практика казаха, че са доброволни ваксините, пък търси се други механизми, по които да бъдат вакцинирани. Това е. Аз ви благодаря за днешното гостуване. Ще ни бъде приятно следващия път пак да се видим тук в студиото на Делници и телевизия Евроком. Поздрави на Бургас и на вашите колеги и ви желая успех. Благодаря. И весело посрещане. Благодаря ви.